Здравейте, аз съм Мартин и винаги много се вълнувам, като говоря пред хора, независимо дали съм много или малко. Днес съм тук, за да споделя една своя страст с вас. Тази страст присъства в моя живот през последните 20 години. От момента, от който отворя очи, до момента, в който ги затворя. Тази страст за мен е енергия, емоция, много вкус и много аромат. И тази страст се нарича кафе. От тия 20 години, около 10 години, прекарах в това да търся как да подобря кафето си. Само, че бях избрал един, може би, грешен път. Почнах от джазве, после си купих кубинска кафеварка, после си купих еспресо машина, после си купих кафе-робот. След това си купих и професионална еспресо машина. И всеки път не бях доволен с резултата. Кафето беше безвкусно, с недостатъчно аромат. И след 10 години блъскане на главата в стената, установих, може би съм по грешен път. Може би не е проблема в машините, може би проблема е в самото кафе. И благодарение на технологиите, които вие ресърчвате и пишете, и едно нещо наречено интернет, аз почнах да събирам информация. И това, което открих, е, че за кафето е много важно не с каква машина ще го приготвиш, а какво е самото кафе и кога е изпечено. След като разбрах, че тия два фактори са много основни, аз почнах да заглеждам етикетите по магазините. И какво ми направи впечатление? Кафето в магазините е на 3, 4, 5, 6 месеца след изпичане. Що се получава това? Защото фабриката го пече, 2 до 3 месеца пътува, 2 до 3 месеца е в склада на дистрибутора, още толкова е на, в склада на магазина и ние го консумираме дълго след като е изветряло кафето. Тогава се ентусиазирах и започнах да си търся кафе, което да пека тук наблизо. И за да съкратим историята, открих, кафето се оказа доста ароматно, доста вкусно, по мое мнение. През последните 3 години си увеличавам, почна с идеята, много мои приятели казаха, бе, откъде мога и аз да си го купя това кафе, след като пият вкъщи. И така да се каже, се появи една идея да помогна на повече хора, които обичат кафе, да достигнат до това кафе бързо. И каква беше идеята? Онлайн магазин, печем всяка седмица кафе и хората, които имат желание да се снабдят с хубаво, прясно изпечено кафе, с един клик, не точно един клик, но за 15 до 30 секунди могат да си го поръчат и на другия ден да е при тях с безплатна доставка. Кафето го пиете последните 2 дни тук на Open Fest и ако ви е допаднало, а дори и да не ви е допаднало, ще се радвам, ако имате въпроси, да ги зададете сега. Ако не, благодаря ви за времето. Да?